значи на гръцко викаш румейка. Румейка. Да. Как ще ме питаш, ти говориш ли гръцки? Хора, те ли са румейка? Ами, аз съм гъркиня, как ще стане? Ой ми румня. Руминя. Да. А как ще кажеш, аз съм грък? Ой ми румня. Ами, ние сме гърци. Ми си име се улес Руми. Хьон хьон хюнис, гата майрев, тупунди хурев. Сняг сняг вали, котката готви, мишката играй. Еден герон, пенът написал, индуенто се да стукрвато да писаменос, и палец и мил Илеонец. Перас потекинум гата по пшела, по мисаменум, кинус на тумбан са ли морем да тупава, еднит вампир. Дяволст. Едните дяволст. Ки кинус дяволст и стара ерите товрасто, горло, но помени спите до това, фунал, течон, тега, ки една масал, приказка масал, една масал, сума в то холено се потора, една си пай суспит, всеки месец суспит, ки на пирате, на това кинес, ама то ли, тут всеки месец, ки лена в то списа менус поиржен, и до ти не в то, лена в то, си не дяволст. Ти потом пири на вене в оксона, ами сва сандира, да пира на свали сандира, то скало син сфера туда туда. Ах, пай туда хтелак му. Туда хтелак му пай. Отида ми простичка. За тая ли му искаш да го подсетиш или за друга? Бадимо, ваер си са сена с атропус. Ваер си са сена с атропус. А пика са, веда пискаталова. Кинус халевната пуми хургятка. Венда фел тетхе апоини по потнялада. Хургятка. Хургятка лоя за сиротис, хургятка лоя за хуратевис хургятка. А, на ксерис. Айди. Аз може да знам, той каталова. Викам, няма да го говориш, ще го говориш. А пика са. А, така, разбрах, а пика са. Ини тиха сто хоргио арешец. Тонома или нико ини козолче. То прато тонома то хоргио ини козолче. Бабунки дядом. Вентан е яки папут. А в тези тан и танки кинес по то хоргио. Имам поли микри. Кинес денег сиран бургарки с глос. Денег сиран на милун тората лен. На хуратевна ми стали ген. На хуратевна ли леника. На бургарка. Улайтан. Или ника. Кет глосаха по микри, пола прамата пхьо тулиган или нико пхьо бургарко, има са по дикинус на та ксеро посени. Кинеситан, атрок, а по зуливан, дядом зуливин мастор стунилиган, евкинан спитхия, бабун спит, оттили дуляйтан и есенекис, а втойтан. Баба михин дьокома микрес, Азерфес, кинес кома венитам пандременис, онде имам курич, истара пандревка, истара викам пото спитимас. Кикинес микита зън, кикинес ми хуративан, или нека. Анда пия плепсто с кулео, и в та хруно имам, а в ту вземас една на та хуратево ми или нека, бургарка. Кимони анда пина сто спит, мит бабам, кимит дядом, ки манам ки бабам, ки гинес хоратива ли нелика. Лиго хоратива ме та бургарка. Ами да ки гинеса плясто с кулео, то ти венда хоратива. И палес тосо, и ти ой, ти ли на ксерота бургарка, плядем бурусана. Та ли на лёйца ономата, опосита нелика. Иксира потикинус поли емата, ме андатилю са идото с кулео, ки андапига стохармали. И старсто Филипополи, анда имам фититрия, телюса е юпонус, е токсерово или никой юпонус агроном, ден токсеро последни. Тупалето онома постолиган на пуме. Тетю, то ти ден е тън съвтата хроня. А, то ти бля ихата ксехасо. Та или никаден да ксера то си бля. Ден ми тъпхионан то ти на та пуме. Ки анда имам ки фититрия, то ти петенен ки бабом, дядом, петанен, ки стохоргио десафнам полина лен или никаната хоратевна, ки
Ки бавам, ки манам, ки ги не зен да хоратим. Мистер Плян дирта и до. Анда ти, анда... Оф, постолиган тора, то... Ти ли усът... Тук се ерю матал, постолиган, анда... Анда бица ту скулё, ед за тупо. Ки стофили попули анда мафина. Ирта и до. Ки... И до дулипса. Ендика хроня. То ти пан древка. Андрам ки кинус и там по тухорио. Има стан сиена хрону ни... И не си ками сиена хрону. Назик пиено ми стоскулё. Кома попивяк се ерумастан. Кен да ирта и стара и до. Пан древка. Ки кинус и там пос дикема. Седени там пос беганци и сапуиртан покато. Ки... Ки кинус так се рентосата или нека. Кинус и хин прот так садерхия сняла, да? Ки кома зун. И ти с папуми адирси, автотин бандрипсан сняла, да? Ки хром ситан и в думинта и нея, анда пигами е против раз сняла, да? Ки то ти пля, ки кини се ерундан. Тромина пами мис, ки кини се ерундан и дома. То су кита таксерами тадиката или нека, ма пали брусами на пхясами ти маслен, ки кини ски мис. Ама не таксерами, то су опост. Так се реме идо, ти потъде да буресваме на помитоти ми текинност. Хен да пига ми плявто, и там поли рискула на тапуми монета хорятка мас, кехи съм пля на матено ми Алис Лекси, со после там сняла. Анг съм и старъките синората, хем хронни там, тъй в думин да ихта, в Стосвилин град, и там е на мегал панеир с Марица. Тоти и там е автото панеир, и там ки потняла да полез Афроп, и танки под Бургария, от оти до Ливайдо. Ки и старапляк хирса на ерунди кинис, на пигено ми кома кимис, диофорис, трисфорис, пига промина паедна ми тора ми изодгива тиргамас, опас, аниксен и тасинората. Ерхунди идо, кимис таксеха се ми пляп, тапалята или ника. И ти няфра, педедото пом няфра, няфра толеми мис, Тухоргятко. И хапал син Александропали, митун енан тунак савир фун тувикон, пига ми си ена магазин, ки о тоти имам ки команички, но нита ли от етхия хоргятка, и си лал на пару ти потъма ти и тан ден зеро ти, ки вен дупа село, опо си не или нико, ами тупа халево тувикомас, ки кинус авто си папус и танена с полипалес. Папус, ни бин. Освики на селис на тапис еленика, дени си елени да си и си бургара. Идо халево, дени тетхи лекси. Так сеха са ми плята паля, но в топа тук си рами, и тън полият и мас, намбору ми, ми задикема си цингения посехо ми авто, на скаршилан думи, ето лига ми то си мис, хоргятко да скаршила дисо ми, ки да спро висо ми, намбору ми, на пуми оти, маспонайки маски кинус, ки на муруми, ки на халепсу ми типута, ки на маздосна, ки на спрозису ми опос хрясти. Дензеру, то в танму, де в танму, то съм бурона потора. Ту лига ми на пуми, ту гайдур, ту лентинис гайдур, мис ту лига ми гаджол. При тини в то гаджол, тини в то гаджол, кину и тан гайдур, магарето. Те му казват гайдур, не гаджол, това се беше. Тая дума аз не срещнах въобще в Гърция.